Съвсем резонно, трябва да кажем, че в България вече изразът ябълката на раздора може да бъде заместен с паметника на раздора и това може да се прилага в повече от едно населено място, не само за София и паметника на Съветската армия, вече и в Пловдив. Паметника на Льоша да бъде преместен до края на тази година. Такова предложение до местния парламент внесоха общинските съветници от групата на ДСБ. Други пък предлагат референдум. Ще се стигне ли в крайна сметка до решение и кога? Райна Зайкова работи по темата. Включваме сега с различни гледни точки представители на различни политически сили. Добро утро! Добро утро, колеги. Намирам се в сградата на Общинския съвет, тук където трябва да се вземе решението да бъде ли преместен, демонтиран паметникът на Льоша. Както и вие казахте, вече има такова внесено предложение. То е внесено от Владимир Славенски от групата на Демократична България. Вие сте част и от ППДБ в местния парламент. Мотивите ви за преместването? Ние оценяваме паметника като паметник, който не е свързан пряко с българската история. Той е свързан с един период много тежък за българската нация от 1944-47 година, когато България, за съжаление, в хода на Втората световна война е окупирана от Червената армия. Тази окупация продължава 3 години. През този период българската нация преживява много злощастни моменти и, за съжаление, този паметник до голяма степен ги манифестира. Затова неговото място трябва да бъде преосмислено и да бъде преместен, според нас, в Музея на социалистическото изкуство. Да, много хора казва, че пред Пловдив има и други сериозни проблеми. Съгласен съм с тях. Ние в Общинския съвет се опитваме да ги решаваме заедно с кметското ръководство. Паметника на Льоша е един от най-сериозните морални казуси пред нас, чието време смятаме, че е дошло и именно сега историческото време ние да го решим. Добре, Кирил Милчев, БСП. Калин Милчев, извинявайте. Какво е мнението на групата съветници от БСП? Ние, социалистите в Пловдив, имаме твърдата позиция, че паметникът на Льоша стои там на местото си, където е. Защото той не е символ на разделение, а е символ на един епичен период от българската история, борбата против фашизма, Втората световна война. Всяка дума, която е в посока преместване, това означава преосмислене на резултатите от Втората световна война. Ние тук, освен руски войници, имаме и български войници, които са участвали по фронтовете на Втората световна война в Югославия, в Унгария, в Австрия. Над 400 000 български войници са участвали в редовете на тогавашната Червена армия. Имаме над 20 000 жертви по фронтовете и смятаме, че тези хора, наши бащи и майки, имат също правото да бъдат почетени. Тяхната кръв не е отишла на празно. Тяхната кръв е именно дадена в полза ние тук да живеем един нормален, свободен, мирен живот. Така, вие сте за оставането на паметника. 8 са групите в Общинския съвет, трябва да кажем. От ГЕРБ най-голямата група тази сутрин не изпратиха представител. Стефан Послийски, представител на местна коалиция Съединение за Пловдив, третата по численост група в Общинския съвет. Има ли взето решение? Има взето решение на комисии. Първо искам да кажа нашата позиция, че ние не трябва да гледаме като съветници, преди всичко вземайки това решение толкова емоционално. Първото нещо, което според нас е най-важно, да се предизвика един обществен дебат. Може би се започне с едно обществено обсъждане, защото до сега не е правено. За какво ли друго не сме правили, но за това не. След което ние сме го загатнали, че ако продължат така нещата и ще трябва да се взима това тежко решение, ние също сме за референдум, както някои от колегите го предложиха. Но преди всичко искаме да през това време да се обсъдят правните аспекти на този въпрос, техническите и финансовите, защото все пак става въпрос и за особени територии и така нататък за интервенции. Но едно от най-важните неща е, докато не проверим и изчистим тези неща, докато не започнем този обществен дебат, за да сме наясно с това какво иска обществото и пловдивчани най-вече, защото ние сме само едни представители, в крайна сметка града е голям. Ние отложихме това решение именно с тази цел, да си проверят тези аспекти, трите, които казах, и наистина да се започне един обществен дебат. Тервел Борисов от Има такъв народ, вие наистина предлагате референдум за това да го бъде ли паметникът горе на Бунарджика или не. Ясно ли е колко ще струва този референдум?
Добро утро на вас и на вашите зрители. Към момента сме в процес на остойностяване на референдума и обсъждаме как е възможно да се осъществи. Към момента на всички комисии вчера отложихме взимането на решение за провеждането на референдум и като цяло за, нали, за този казус. Нашата позиция е категорична, че е казус от особено голямо значение, който засяга всички граждани на Пловдив, трябва да се вземе след провеждането на референдум. Разбирам, че няма яснота колко ще струва този референдум. Борислав Инчев от Браво Пловдив, позиция има ли във вашата група? Здравейте от мен. Категорична позиция на групата няма поради една причина. Като гражданско сдружение Браво Пловдив, вътре са различни хора и при обсъждането с колегите всъщност взехме решение всеки да изрази своето мнение и становище, но това, което е важно да се каже, както споменаха и някои от колегите, така или иначе този дебат вече започна. Хубаво е ние в момента да направим този дебат по всички законни демократични стъпки, които позволяват и законите, и това, което смятаме, че е правилно. Референдумът е една удачна форма за взимане на такова решение. Както споменаха и колегите вчера на комисии, в момента временно се отложи решаването на казуса, защото е необходимо да бъдат изчистени някои детайли от гледна точка на правна, економическа, финансова обосновка включително. Но ние смятаме, че в момента пред Пловдив наистина има много по-важни проблеми. Не считаме, че това е проблем номер 1, 2 или 5. Проблеми като екологичен градски транспорт, като състоянието на река Марица, като зелените площи, като ограничаване на презастрояването. Ако щете, дори дебата, който тръгна също за състоянието на пешеходния мост, смятаме, че са изключително важни. Иначе като форма на референдум ние ще подкрепим такова предложение, защото смятаме, че в този дебат пловдивчани наистина трябва да вземат дейно участие и в крайна сметка ние като изразители на тяхното желание и воля, след това да знаем какви са настроенията, за да можем съответно да вземем наистина обосновано решение. Да, благодаря ви. Както разбрахте, пловдивчани ще решават съдбата на Льоша. Ясно ли обаче как ще бъде преместен, ако се стигне до преместване? Паметник. Както споменах, колегите, вчера последните комисии на Общинския съвет възложиха на общината да извърши и такъв технически анализ, така че ще получим нужните отговори и надявам се, когато вече имаме пълен обем от информация, да пристъпим към гласуване в зала относно нашето предложение. Добре, благодаря ви. Това е мнението на представителите на групите на общинските съветници в Пловдив. Общият извод е, че пловдивчани ще решат каква ще е съдбата на паметника Альоша и това няма да стане скоро. Благодарим ти, Райна.